Министърът на отбраната Аню Ангелов заяви, че усилията на Министерството на отбраната до година ще бъдат насочени към развитието на сухопътните войски. Той каза това по повод предстоящата на 19 ноември 126 годишнина на най-многочисления вид въоръжени сили. Аню Ангелов благодари на командирите и военнослужещите за разбирането и за изпълнението на всички задачи и учения, въпреки тежката финансова година. Военният министър пожела на военнослужещите от състава на сухопътните войски здраве, упоритост, желание за работа и успехи. Той подчерта, че този вид войски винаги са били и продължават да бъдат гръбнакът на въоръжените сили. Те изпълняват най-трудните мисии в момента. Няма друг вид въоръжени сили, който да изпълнява в момента толкова важна, отговорна мисия и толкова рискова мисия, жертвайки буквално здравето и живота си всеки един миг, особено в Кандахар и в Кабул също. Началникът на отбраната Симеон Симеонов благодари на ветераните, които са работили в сложно и динамично време, и на командирите и войните, които служат сега, когато не е по-лесно. Аз ви уверявам, че това, което прави целият команден състав на българската армия и като цяло на сухопътни войски, като вид въоръжена сила, прави всичко възможно оперативните способности на сухопътни войски на българската армия да бъдат запазени и да следваме славните традиции на българската армия, да ги утвърждаваме и да ги увеличаваме. Освен, че до момента са изпълнявали мисии на 3 континента, военнослужащите от сухопътните войски работят и в помощ на хората. Сухопътните войски имат своя неоспорим принос за оказване на помощ на населението при бедствия, аварии и катастрофи. Ние разполагаме с 62 модулни групи, които са оборудвани с подходяща техника и непрекъснато са в готовност да реагират в случай на земетресения, наводнения, пожари и сурови земни условия. Редовно наши екипи участват в дейностите по откриване и унищожаване на незаявени високорискови боеприпаси. Началникът на отбраната Симеон Симеонов и министърът на отбраната Аню Ангелов наградиха военнослужещи, които са се отличили през годината.